Ощетаваме сигата. Здравейте, твичери! Здравейте, твичери! И кило баница! Днес ще ви обясним всичките тайни за риболова на костур. И понеже аз изобщо не разбирам от тази риба и не ми е най-любимата за ловене, понеже и не мога да ги ловя, особено пък тея дребните, това ще ви го разясни Аделин. Той е царя на костура, даже е жив сонар. Открива ги костури, бели, всякакви риби. Ще ви обясни той малко по-подробно, така че да стане ясно и за начинаещи, и за по-напреднали как по-успешно да ловят тази риба. Здравейте от мене. Значи основно костура мога да се каже, че е една от най-спортните риби за риболов, поне с на микроджик. Много атрактивен е, защото когато се съберат големи пасажи, гъсти рибици и рибици са активни съответно, става много бърз риболов с горе-долу малки примамки и с малки въдички, което пък доставя кеф. Общо взето е вкаран от Русия, доколкото аз знам костура в България, за което е вала, аз много се кефя. И е развъден и всички водоеми почти в България, има го в големи количества, за жал се все повече намаляват, разбира се, тия количества, но в големите язовири като Батак, Доспат и ред други язовири, Искър, Панчерево дори, Панчерево доста намаля, но го имаше преди години. И така, тактики е трудно, всеки има свои собствени тактики, аз ще кажа моята гледна точка за риболова на костур. Основно го ловя на силикони и в по-редки случаи на малки кастмастери, защото те също са много успешни понякога, но като цяло силиконите, понякога и попари, локари, много често дори на различни минал воблерчета, но силикон е универсалната примамка за костур, където го има. Сега ще ви покажа няколко вида примамки основни, като първо ще започна с силикони, защото те са ми любими. И така. Те са и най-уловисти. Всъщност да, те са най-уловистите примамки. За костур. Започвам с най-малките примамки. Това са различни видове. Общо взето всяка фирма има много различни видове. Тук, както виждате, има джаксани, има джакали, има някакви китайци, които не знам какви са. И така, има всякакви малки силикончета. Общо взето всяко силиконче, което е с относителна здравина, това джаксанче, примерно, е доста здраво. Относителна здравина и някаква мекота. Ти на това подобно сега се хванаха белите риби. Да, на едната се хвана на този точно, а пък другата се хвана на един по-различен цвят. Добре, а те като имат такива, като нямат, те нямат никаква игра почти във водата, нямат опашки, това нямат... пречи ли? Не, напротив, това са да те наречените пасивни примамки, силиконови. Това се придава всичко с връхчето на въдицата. И като цяло, лично на мен са ми най-интересни, защото и са ми любими, защото ти придаваш играта на силикона. За целта трябва някакви много, е хубаво, някаква въдица, която е чувствително чувствителна, за да може да усеща в рамките на 2-3-4 грама глави, нали, малки. Това са най-често използваните. Разбира се, на последно време много хората залитат по мормишинга. Там се използват до към 2 грама някъде глави. А добре, за монтажа нещо да ни кажеш на тия примамки? Ми най-универсалният монтаж всъщност е с просто флуорокарбон, се пуска 70-80 см метър. Слагат се различни карабинки, малки, разбира се. И има два основни типа. Едните са, ето това ще покажа. Това е с глава, куката е директно, тежестта е директно за куката. Има го в различни вариации, сега ще ви покажа и други вариации на този тип. Ето и това. Като размер. Това, което виждате червеничкото, е да не се изхлузва силикона от него, малките силикончета при дръпване на рибите. Съответно го има и тип чебурашка. Руснаците го развиват главно и украинците. Ето това е чебурашка. Това е по-добрия вариант. По-добрия е, защото придава много свободна игра в
много малките тип мурмишинга не е чак толкова добър вариант. Но в тези до примерно 1-2 грама, да кажем до 2-3 нагоре, чебурашката придава много по-голяма свобода на силикона при пропадане и това много добре работи за костурите. Буквално полудяват. Сега има различни чебурашки, японците използват, ги доразвиват и започват да ги правят като глави, които са с бърза смяна. Директно куката може да се извади за секунда, буквално се сложи друга. Сега, доколко е удобно и логично, ми е трудно да кажа, но аз си сменям куките, което за мен е окей. Разбира се, има много по-големи вече. Ето Twitch Fishing да покажа. Малко рекламно позициониране. Други любими, нали, на мене примамки са ми фишовете. Ползвам ги от доста вече години, откакто са навлезли и съм супер доволен. Двойката общо взето е за някакви големи, по-големи костури и много често се хваща щуки, бели. Докато за мен е най-универсал са, ето летят, падат силикони от небето. Най-универсалните са размер единичка за костури специално. На някои хора им се виждат едри, в началото си признавам, че на мен ми се виждаше голям за малки костури, обаче се оказа, че явно заради голямата мекота и гъвкавост и скритата кука, костурите налапват. Много често чукат дори малки костурчета, докато не стигнат до куката и не се закачат, нали? Но тогава трябва да изчаквате малко повече, когато усетите, че чукат и са капри, за да могат да нагълтат. Дори малки костури се ловят, много успешно се ловят риби. Не знам дали е заради супер добрата имитация на рибка или по някакъв начин силикона им действа, но е факт, че един от най-добрите резултати за мен последните години са на фишовете. Тоест колко размера от 3 см до 7 е окей? За емите са 7 см и фишовете, да, иначе за примамки като цяло, за костури, да, това е 3 до 7 см са най-масовите използвани, за да може да се ловят риби, нали, в смисъл масовите риби, които ги имаме ние в България. Сега, ако ловите някакви риби по кило, може да сложите спокойно 9 см, даже по някой път така ги сортирате рибите, нали, много успешно. Има различни, пак казвам, има много различни вариации. Има тип черви, които са доста интересни също, но пак трябва рибите да са достатъчно големи, за да могат да ги налапат. Има различни китайски, американски, изобщо всякакви силикони. Не може да се каже, че само едните ловят, а пък никой други не ловят. Това не е така. Всичките силикони ловят. Въпросът е, че трябва да се набара проводката на всеки и да се тества. Добре, тебе любимото явно са ти силиконите. То е най-успешно. Ако аз примерно хвана на воблер един костур, ти си хващал 10. Значи на силикон със сигурност е по-успешно. Еми, силикона е много по-универсален за костури, много повече лови. Общо взето за мен е, може да си кажа, че силикона е ядрено оръжие за костурите, защото ги скубе яко. Не знам, много пъти съм размишлял дали е заради наподобяването на естествената им храна или е заради самата структура на силикона по някакъв начин, страничната си линия да го улавят по различен начин, но е факт, че силикона работи най-много. А цветове за силикони има ли значение, примерно от цвета? Еми, масово хората вярват, че цветовете са основоположни. Обаче аз лично много не вярвам в цветовете. Има значение, разбира се, когато е мътна или много бистра водата. В случая, като цяло, според мен лично, ярките са много често работят в бистра вода, което звучи супер смешно. Обаче ярките цветове работят в бистра, особено розовото, примерно, много успешно, флуоресцентно розовото много успешно работи в бистра вода, което не знам на какво се дължи, но това е факт. Пробвал съм го много пъти. Да, други по-естествените цветове лично аз ги предпочитам, но всеки си има своята истина за нещата. Най-често е на това, което хванем и си мислиме, нали, че това е панацеята, но не е така. Трябва да се тества задължително. Мишо много ми се смее, че аз като
като хвана. Ние сме се загледали, иначе можеше да ни отнесеш. Ние, за да стане хубаво видео, затова си замълчахме да видим дали ще се отдаш. Добре, добре. Ние сега се махаме от тук. Така, та има много различни примамки. Показвам някакви воблери, сега грабвам просто някакви. Ето, това е едно мега башче минало. Сега ще ви покажа един от любимите ми също за големи костури. Pointer 65-ца, Lime Green. За този цвят мога да те убият, никъде го няма. Навръщане маршрута ще е таен. Ето едно много друго, много яко бейби миналче. Пак лъки крафче. Това е едно бейби миналче, което реално лови много добре. Достатъчно мъничко е. И аз съм фащал доста костурчета малки на него, когато са активни, е голям кеф да ловиш на воблерче, но тогава рибите трябва да гонят. И според мен лично е несравнимо удоволствие ловиш на малки воблерчета, костури, когато са активни. Защото буквално виждаш как те взима и как те удря. Много често може да ползвате различни вариации, общо взето има различни примамки и вариации. Сега ще ви покажа някакви клатушки. Това е, кой знае каква е, някаква китайска може би клатушица, но е просто издължена и малка клатушка, нищо особено. Ловят се на въртележка блесни. Много често рибите са доста успешно се ловят костурчета. Това спомня някакъв Пезон и Мишел, който обаче лови доста добре костурчета. Разбира се, всякаква друга въртележка също ще върши работа. Друг добър вариант е Powertail на Fish. Много успешен, когато рибите са активни, свръхактивни и да не ти късат силиконите. Тогава Powertail е много добър вариант. Достатъчно блещукащ, потъва с вибрация и много успешно лови костури, като така губите малко силикон. Разбира се, има безброй много вариации, нали? Powertail го имам от най-малкия до най-големия. Има различни тип стикбейтчета, разни. Ето това е едно страхотно японско извращение. Много мъничко, както виждате, без лопатка, на Twitch застива, много успешно лови костурчета и басове. За жалост го няма почти никъде. Тип тези малките пак. Които газят малко по-надълбоко. Ми да, по-дълбоко газиш. По някой път рибите не са на повърхността, макар че лятото много често може да излъжете костурите, когато са активни, на попари и на локари. За мен това е един от най-красивите риболови, защото виждате как зад вас тръгват рибите и започват да гонят попара или локара и го нападат, атакуват. Зад него още риби тръгват. За жалост не е често срещу явление да имаме толкова гъстини. Ето сега ще ви покажа едно малко попърче. То е грозно и все още се прави, но като цяло е такъв размер попърчета са успешни. Това е AdiWurst, това е продуктово позициониране. Това викаш handmade. Handmade. Струва стотици виетнамски донги. Дори хиляди. Аз често пробвам в дълбоки места кранчета с тази разцветка, разни тайгърчета. Общо взето, повечето не мятат кранкове за костури, но аз вярвам, че кранка е една универсална примамка и много често има добър резултат. За кленове, костури. Разбира се, малки клатушки пастърови също вършат работа. Както казах, и малки кастмастери. По някой път кастмастерчета малките са брутално ловисти за разни условия. Разбира се, в техниката по някой път ми предава. Не, ето така. Ще фана морска болест, не мога да го оправя това. Ето тук. Малко материал. Различни въртележки, клатушки. Едно от най-яките нововъдения за мен лично е това джаксънче. Казва се Даниел, ние му викаме Данчо, много яко, лови костури, доста прилично, има го в различни размери, с различни
дали било стройки, седнички, куки. Това е някакъв хибрид между, в моите очи поне е хибрид между цикада и клатушка. Играе като клатушка и вибрира като цикада едновременно. Ето моята любима въдица за целта. Това е едно in salty shape, тази лок, AG, 7.1 до 4 грама макс акция. Уникална въдичка, много... Тя е към 80 грама, даже може би май нямаше 80. Много по-сим добра въдичка, добре. С много тънко влакно. Аз съм сложил 0.4 пилои, 4 нишко, за да може да се прави добър кастинг и все пак да усещат, усещат най-малките примамки и почуквания. В случая съм закачил едно пипи рингче с пасивна глава, не е чебурашка, и волфрамова около 2 грама, за да мога да гоня дълбочина, тук просто е дълбоко и се налага да, да мятам с 2 грама и с много тънко влакно. Добре, тънко влакно, приема построяването на линията, приема размера на въдицата, макарата, влакното. Еми всичко трябва да е съобразено, защото ако сложите на тази въдица единица влакно по японската класификация или 0.8, ще започне да идва дебело и няма. Първо кастинга ще ви страда много, първо заради влакното, второ заради водачите, защото те са по-малки. И съответно чувствителността и играта ще се развали. Задължително се развалят, няма начин. Колкото е по-тънко влактото, толкова играта и чувствителността е по-добра. Но трябва да се направи някакъв баланс, нали? Защото пък има моменти, добре, в които моя вариант, добър ли? Се налага да използвате малко по-сериозна въдица за по-добри риби. Деми да, в смисъл, ти с full range, страхотна въдица също. Аз лично много я харесвам, както и дагекито. Двете въдици за парите си са, според мен, са топ за риболов на костурчета. Аз ползвам 0.6 и фурокарбон 0.22. Да, това е, това е страхотния универсален вариант всъщност, защото 0.6 е влакно, което има достатъчно сила да може да извади да борите и по-прилична риба, ако имате къде, разбира се. И съответно достатъчна чувствителност, нали, за да може да ловите, нали, с силикони по, в рамките, нали, на 3, 4, 5 грама, дори 2 грама. Нали, стига с оговорката да е тихо времето, нали, 2 грама, защото 2 грама и с много малка въдица трудно се усещат. Не е задължително да е скъп такъм, а въпрос е на вас да ви върши работа. Просто трябва да е чувствителен, трябва да е цена-качество, да търсите най-доброто. Вече има много предложения на пазара. Може да си намерите. Добре, обаче е ясно, че не всичко е за, не всичко е от такъма, защото примерно аз и Ники тук имахме по едно-две калванета, ти в една-две бели риби имаше още 4-5 калванета. Мятахме с едни и същи линии, горе-долу едни и същи примамки. Пък ти всеки път, като стане въпрос за костурчета, хващаш винаги 2-3 пъти повече от другите. Явно и до техника. Е, я преди да се удариме с лодката в петия камън и да ни покажеш 2-3 кастинга. Да, сега ще ви покажа 2-3 мятания. По принцип за целта е хубаво да е стопирана лодката. Ние ще правим някакъв дрейф за костур. Да, покажи ни техника и как трябва да се... Ами мятането, общо взето, търсите максимална дистанция и след това, моят любим метод, Twitch пауза. Правите две къси и резки повдигания с самата въдица и след това правите малко по-голяма пауза, пак 2-3, собиране на влакното и правите пауза. Това е един от най-добре работещите, не е задължително, по някой път иска, както каза, ще един корифей в костурчетата, Христо Ворджев или по-известен като Мунчо, ситен тремор на минор, общо взето много, много къс тремор потреба. Я да го видим този тремор как трябва и да изглежда. С пауза. Да. Те, че тук стана малко опасно. Нека хорор, нека фурист. Така е, киното е сложна работа. Ето. Хоп. Мятам и ще чакам да потъне до дъното чебурашката или независимо стръвта да потъне до дъното. Каквато е и започвате да придърпвате. Правите две резки, къси, отсечени дръпвания с пауза. Задържате пак така. В някакъв момент мога да експериментирате с по-резки, по-високи такива
подръпвания, за да видите дали рибите са малко по-нависоко, примерно догоре, изчакват нагоре и изчакват. После пак такива късички, защото най-често рибите са на дъното. Всъщност костура се храни или по повърхността, когато гони дребните рибки, или по дъното, когато не е чак толкова активен. Най-често рибите при нас не са толкова активни, заради това се ловят на дъното. Но хубаво е въдицата да е достатъчно мека, защото малките костурчета са с много меки усти, финни, и не е проблем да я засечете, проблем е, че много често, когато са много малки костурчета, започва, ако е по-твърда въдицата, да им се късат устите. И нали, след това имате повече откачани. Ако са хубави костури, нали, приел попедя, не е никакъв проблем и с твърда въдица, защото вече имат по-жива уста, нали. Но ако тръгнете специализирано за костури, нали, се очаква, че все пак ще съобразите горе-долу такъв с условията. И т.е. това е с по-къси придърпвания, по-чести паузи, особено сега като е студено. Ами да, колкото е по-студено, толкова рибата е по-пасивна и трябва да гледате с по-малки примамки и съответно по-големи паузи, за да я събудите интерес в нея. Хубаво да е колкото се може по-естествено да изглежда до естествената и храна. Защото тя всъщност сега не гони толкова да си пази територия, колкото да се нахрани в студеното време. Така има сега лятото, примерно, костурите като всеки хищник се групират покрай някакви водорасли, покрай паднали дървета, нали, където е някакво естествено укритие за тях. Но най-добрия маркер, по който може да търсите риби, това е пасажи с малки рибки. Много често, където има малки рибки, костурите ходят по храната. И това е съвсем нормален инстинкт. Така че следвайте малките рибки и ще хванете някое костурче. Последвайте и нас в YouTube. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате. Това, което каза, е напълно достатъчно за начинаещи да започнат да ловят тази риба. И това си е най-атрактивният риболов, може би, защото има най-много галване. Ударете към банката и ни дайте шанс да спечелим още 5 лева тази година от този канал. Трябваше да удължим клипа още малко, за да Ники да ни догребе до брега, а то ние почти стигнахме. Това е, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк, счупете subscribe бутона и напишете отдолу в коментарите коя е следващата риба, за която искате да говорите. Останаха бяла, сом и разпери, има още няколко вида хищници. Пък дори Аделин е специалист и по мирните риби, може да направим някой ден и риболов за мирни риби. Така или иначе е контузен. Ето, малко като киборг съм в момента, тук някакви градуси, ъгли. Да, така че ако искате, може и за шарани да направим подобно видео. За шарани даже знам точното място, може да направим с марш, с щека, с пикер, ще бъде интересно. Макар че този риболов съм го позагърбил малко, може би сега е момента да хвана и някоя мирна риба. Все на някой може би ще му бъде интересно и това. Е, той Ники хвана вече, една платика. Една платика на пипиринг. На пипиринг. Което си е всъщност много по-добро и по-голям успех, отколкото нашите костурчета и бели риби, защото хванеш мирна риба на подобие на било на черве или на ларвичка, за мен е много по-яко. Това в лайта е жесток медал да хванеш платика на силикон и то в устата, а не за гърба. Еми, това е от нас. Айде! Айде!